Добре дошли в поредицата «Въпроси за живота». В нея ще ви представим серия от интервюта, разглеждащи важни житейски въпроси, които зрители и слушатели като вас имат. Отговорите на тези въпроси ще търсим в свещеното писание – Библията. Там са записани вечни истини, които нашите гости ще разясняват. Надяваме се поредицата «Въпроси за живота» да спомогне за вашия духовен растеж. Здравейте и добре дошли в Въпроси за живота. Съвместна продукция на Служението Христос за света и Студио 865. Аз съм вашата водеща Моника Николова. Нашите програми са във формат въпроси и отговори и се състоят от въпроси, които вие, зрителите, може би си задавате на важни теми. Става дума за въпроси, които засягат практично живота ни, като самота, щастие, цели, които си поставяме в живота, семейство, скръб, депресия и смърт. Обсъждаме също въпроси, касаещи Бога, Исус, рая, небето и молитвата. Моят гост днес е пастор Теодор Опренов. Здравейте, Моника! Радвам се, че мога да бъда с вас и да участвам във вашето предаване. Нашето предаване днес се занимава с тема, наречена блаженствата. Ако трябва да поставим подзаглавие, то бих казала как да бъдем щастливи, когато животът е нещастен. Ще повдигнем въпроси, свързани с чувствата ни и поведенията ни, в опита да се справим с живота в светлината на Божия план за него. Нека започнем, като помолим Бог за помощ в молитва. Скъпи Небесни Отче, молим Те да ни водиш и да ни помагаш, докато търсим отговорите в Твоето Слово. В името на Исус. Амин. И така, аз ще задавам въпроси, а моят гост пастор Опренов ще коментира и отговаря. Нека започнем. Пастор Опренов, нашата тема днес е свързана с блаженствата. Първо, накратко, какво са блаженствата и какво общо имат те с щастието? Блаженство е термин, използван за твърдения, които Исус е направил по време на едно свое поучение, известно като проповедта на планината. Бил е заобиколен от много хора там. Бедни, гладни, духовно жадни, повечето не считащи себе си за особено щастливи. Мнозина с влошено здраве, с ограничени умения. Тези обикновени хора слушали Исус, изследвали съветите му, поученията му и, разбира се, следвали самия него. Блаженствата са негови твърдения, които имат отношение по въпроса за благословението и щастието. Те не са списък с правила, а по-скоро ни казват как да бъдем щастливи по Божия начин. Колко са блаженствата и какво се случва, когато някой ги следва? Има 8 твърдения, които ние наричаме блаженства. Ако живеем според тях, ние сме благословени, духовно щастливи и то благодарение на всемогъщия Бог. Казахте, че те не са списък с правила. Какво са те тогава? Те са насоки. Насоки за последователите на Исус, за вярващите. Те ни приближават към всемогъщия Бог и подсказват начин на живот, който му допада на Него и е одобрен от самия Него. Нека поговорим за тях. Ще ги разгледаме едно по едно. Първото блаженство е: блаженни са бедните по дух, защото тяхно е Царството небесно. Сега, никой не иска да бъде беден. Това отрицателно блаженство ли е? Начинът, по който разбираме думата бедни, е от ключово значение. Исус използва фразата бедни по дух в различен смисъл, в духовен смисъл. Да бъдем бедни по дух означава да осъзнаем собствената си немощ пред Бога и нуждата от Неговата милост. Бедните по дух са тези, които се смиряват пред Бога, признават своята духовна зависимост от Него и му се доверяват напълно. Всемогъщия Бог обаче е който единствено може да направи някой духовно богат. Това първо блаженство завършва с думите «защото е тяхно небесното царство». Какво е това небесно царство? Небесното царство е царството на Бога. Всемогъщият Бог управлява с любов, с страдание, с духовна сила и царството му е изпълнено с надежда за вечността.
Ние ставаме част от Божието царство, от Небесното царство, когато получим прощение от Него за греховете, които сме направили в живота си и когато станем последователи на Исус. Само в това царство има пълна радост и истинска свобода да бъдем всичко, за което Бог ни е създал. След като осъзнаем, че сме духовно бедни и имаме нужда от Бог, всемогъщият Бог ни помага духовно да растем. Продължаваме натам. Второто блаженство гласи: блаженни скърбящите, защото те ще се утешат. Скръбта е дълбока тъга, поради загуба на някого или на нещо много ценно. Скръбта, за която говори Исус, не е тъга от загуба на човек в този контекст. Тя е по-скоро тъга, когато осъзнаем, че сме духовно бедни поради това, което грехът е извършил с нас. Духовната скръб ни довежда до сълзи за греха и покаяние в живота ни. Какво е това нещо, което наричате грях? Грях е всяко от лошите неща, които сме направили в живота си. Казване на нещо, което наранява другите. Или правене на нещо, което причинява неприятности на останалите. Това включва дори и негативни и зли мисли, които никой друг не знае, че имаме, освен ние самите и Бог, разбира се. Всички до един сме виновни за греховете си. И затова сме недостойни пред Бога. Всеки един човек, следователно, е грешен. Без изключение. Когато осъзнаем колко грешни и духовно бедни сме и когато сме честни да си го признаем, ние скърбим духовно. И тогава Бог ни утешава. Казвате, че духовно скърбим. Да, когато изпитваме духовна тъга и изпитваме скръб за греха си, тогава получаваме утеха на прощението от всемогъщия Бог. Това е много близка, интимна връзка с Бога. Той ни обещава да ни утеши. Само Той може да ни насърчи и да ни успокои в скръбта ни. Защото единствено всемогъщият Бог прощава греховете ни и ни дава надежда. Говорите за грях, за прощение, за връзка с всемогъщия Бог, за това човек да бъде последовател на Исус. За нашите зрители, които се интересуват, можете ли да ни кажете как може човек да стане последовател на Исус Христос? Да, това никак не е трудно. Първо, човек трябва да признае, че е направил много грешни избори в живота. Че е съгрешавал и че е грешник. Трябва да се моли и да поиска опрощение на греховете си от Бога. Моляйки се, човек разбира, че Исус прощава греховете му, защото Той винаги отговаря на молитвата за прощение. След това благодарим на Исус, че е поел наказанието за това, което сме направили, когато е умрял за нашите грехове преди много години на кръста. Той ни дава и възможност да станем Негови ученици занапред. Ставаме нови личности, с нова ценностна система, с по-добра представа за живота и развиваме тясна връзка с всемогъщия Бог чрез Неговия Син Исус Христос. По този начин Бог ни приема в Своето царство за винаги. Имам предвид за вечността. Благодаря. Нека да продължим към следващото блаженство. Третото блаженство гласи: блаженни са кротките. Някои хора могат да си помислят, че да бъдеш кротък звучи като да си слаб, потиснат или страхлив. И тук, при това блаженство, Исус има предвид нещо много по-различно от първото нещо, което на нас ни идва на ум. Да бъдеш кротък всъщност означава да имаш смелостта и силата да бъдеш самообладан. Да бъдеш човек, който държи себе си под контрол. С други думи, човек, който не реагира прибързано с егоистичен гняв и не скача веднага в себе защита, дори и когато е предизвикан от някого. Интересно. Може ли да притежаваме такъв вид самообладание или кротост? Можем. Когато станем ученици на Исус, всемогъщия Бог ни помага да имаме самообладание и да живеем с силата, която Той ни дава. Влизаме под контрола на Бога. Кротките хора са разумни, подлежат на обучение и изключително много държат на истината. Третото блаженство също така гласи, че кротките хора ще наследят земята. Да наследиш обикновено означава, че имаш права върху нещо, не си го заслужил, но нещо е било дадено или оставено на теб. Да, всяко едно от блаженствата е съпроводено от награда или обещание. Наградата за това да си кротък е да наследиш новото небе
и новата земя. Библията ни казва, че ще има ново небе и нова земя. Четем за това в Откровение глава 21 стих 1. Последователите на Исус ще бъдат част от тях. Ще дойде време да видим пълнотата, богатството и състраданието на Бога за вечността. Споменахте Библията. Какво е Библията за тези, които може да не са наясно с нея? Библията е книга, всъщност една цяла библиотека от книги, която ни разказва за Бога и за Исус Христос. Тя съдържа историята на сътворението на света, как хората се появили на земята, какво се е случило с първите хора и техните семейства, включва и насоки за правилен и добродетелен живот. Най-важното, в нея е разказано за Господ Исус Христос, за Неговия живот, за Неговата мисия, като в Библията има ясни насоки за това как човек да намери спасение от греха си и как да получи този нов живот с Бога. Вижте, за нас, вярващите, Библията е Божие Слово, защото сме напълно убедени, че Бог говори на всеки един, който я чете. Нека да продължим с следващото блаженство, четвъртото. Това блаженство гласи: блажени са онези, които гладуват и жадуват за правдата, защото те ще се наситят. Отново има думи, които могат да озадачат зрителите ни. Нека започнем с ключовата дума тук. Думата правда или праведност. Праведност не означава да бъдем перфектни или никога да не допускаме грешки. Не означава и да угаждаме на другите. Праведност означава да бъдем приемливи за Бога, одобрени от Него. Всъщност, никой никога не е достигнал състояние на заслужена праведност. И никой и никога няма да го постигне. Библията ни казва: няма праведен нито един. Никой не е праведен или съвършен. Въпреки това обаче има един човек, който беше на 100% праведен. И това беше, разбира се, Богочовекът Исус Христос, Божият Син. Той постави стандарта, на който да се базираме. Когато сме последователи на Исус, нашата крайна цел е да бъдем като Него, което значи да бъдем одобрени от всемогъщия Бог. Това блаженство казва нещо и за гладни и жадни. Веднага се сещам за физически глад и за храна или жажда за вода. Какво има предвид Исус под духовен глад и жажда? Помислете за момент какво правим, когато сме физически гладни или жадни. Задоволяваме именно тези физически нужди. Намираме храна и вода. По същия начин Исус представя нашата мотивация за праведност. Да направим нещо като при силна нужда, като гладуване и жадуване за установяване на правилна връзка с Бога. Бог има начини да задоволи нашия духовен глад и да утоли нашата духовна жажда. Дал ни е Библията. Четем я, изучаваме я, изследваме нейните учения. Молим се. В молитва опознаваме Божеството. Говорим с Него за проблемите и нуждите си, слушаме Неговото наставление и се приближаваме до Него. Молитвата ни помага да опознаем Бога по-добре. Всичко това е духовна храна и духовно питие. Нека да преминем към следващото блаженство. На петото сме. То гласи: блаженни са милостивите, защото към тях ще се показва милост. Исус ни казва да бъдем милостиви. Думата милост може да означава две неща. Първо, тя може да се отнася за нещастни хора, които страдат, които са болни или живеят в крайна бедност. Показваме милост към такива хора, като запретваме ръкави да им помогнем. Втория начин е да проявяваме доброта към хора, които не я заслужават. Исус особено насърчава това. Когато проявяваме милост, ние сме благословени и намираме благосклонност пред Бога. Той показва милост към нас, от която всеки един от нас се нуждае. Ние на свой ред я показваме към другите. Това са дълбоки истини, които трябва да се осъзнаят. Ние обаче трябва да продължим към шестото блаженство. Блажени са чистите по сърце, защото те ще видят Бога. Тук не става дума за нашето биологично сърце, това, което бие в гърдите ни. Сърцето, за което говори Исус, касае нашите чувства, нашите желания, нашия ум, нашата воля, нашите емоции. Библията ни казва нещо стряскащо за нашите сърца. Цитирам: сърцето е измамливо повече от всичко и е страшно болно, така твърди пророк Еремия. Нашите сърца трябва да бъдат пречистени.
за да бъдат действително чисти. Те трябва да бъдат изцелени. Тогава можем да видим Бога, както гласи блаженството, не с нашите физически очи, а с сърцето си. Ние виждаме Бога, когато се намираме в близки отношения с Него. Като се молим, като четем Библията, като разбираме кой е Той в действителност, не е един дистанциран, жесток съдия, а близък и личен приятел. Следващото блаженство, седмото, твърди: блаженни са миротворците, защото те ще се нарекат Божии синове. Миротворец е човек, който е в мир и съгласие с хората около него. Човек, който изпитва мир в сърцето и ума си. И на свой ред търси мир с другите и работи за мир между тях. Има две важни неща тук. Първо, нужно е наличието на личен вътрешен мир. Всички бихме искали това. Второ, човек, който има този вътрешен мир, нуди другите да търсят и да притежават хармония и мир на свой ред. Духовният миротворец е Божий син, т.е. последовател на Исус, Божия син, който дойде, за да донесе мир между Бога и хората. Бог дава на децата си вътрешен мир, точно заради връзката им с Неговия син. Стигнахме и до последното блаженство. То казва: блаженни са гонените заради правдата, защото е тяхно небесното царство. Гонението носи страх, ужас, несправедливо отношение. Ние не се чувстваме благословени или щастливи, когато ни преследват. Искаме да бягаме и да избегнем всяка форма на противопоставяне. Знаем обаче, че в този свят има хора, които тотално не са съгласни с това, в което вярват последователите на Исус и това, което отстояваме ние. Учениците на Исус, следователно, непрекъснато се сблъскват с трудности и гонения. Това се случва по-често и в по-голяма степен, отколкото можем дори да си представим, и то на много места по света и днес. В по-лекия вариант хората могат да ни се подиграват или да усмиват Христос и вярващите в Него. Те често се опитват да наранят последователите на Исус емоционално, социално, но понякога и физически. Да, знаем за вярващи в Христос Исус, които живеят недалеч от нас и които са заплашени дори с живота си, защото следват Спасителя. И това не бива да ни изненадва. Библията казва: всеки, който иска да живее благочестив живот в Христос Исус, ще бъде преследван. Обаче преследването на земята е нищо в сравнение с радостта, която ще изпитаме на небето. В Новия Завет четем: настоящите временни страдания не са достойни дори да се сравнят с славата, която ще ни бъде открита. Това е в Римляни глава 8 стих 18. Вървим към края на нашето предаване за днес. Пастор Опренов, можете ли да обобщите главните елементи от днешната дискусия за блаженствата? Как да бъдем щастливи, когато животът е нещастен? Нека опитам. Исус отправя тези думи към хора, които се намираха в затруднено положение. Те го слушаха, защото беше състрадателен към тях. Грижа го беше за нуждите им, усещаха любовта му. Но най-вече, защото говореше истината. Той им остави 8 твърдения, 8 блаженства, както ние ги наричаме, за това как да бъдеш щастлив. Те бяха приложими, дори когато хората бяха бедни, гладни или жадни, иначе казано, когато бяха в нужда. Всяко от твърденията, които започват с думите «блажени са», има духовна връзка с Бога и е свързано с награда, ако го приложиш. Много от слушателите на думите на Исус последствие станаха Негови ученици, дори когато това беше рисковано и трудно. Днес всеки може да стане последовател на Исус по всяко време и на всяко място. В този смисъл Бог кани всеки един от нас, всеки един от вас в своето царство за вечността. Благодаря ви, пастор Опренов, че бяхте с нас и за интересните неща, които ни споделихте относно блаженствата и как човек да стане ученик на Исус. Уважаеми зрители, благодаря ви сърдечно, че бяхте заедно с нас днес. Препоръчвам ви да проследите още в програмите Въпроси за живота, представени ви от Служение Христос за света и Студио 865. До нови срещи в ефир!